Общинска избирателна комисия. Добър вечер. Във връзка с сигнал подаден от секция 080 става въпрос. Да. Бях изгонен с полиция, че съм нямал право да присъствам в секцията. Аз съм кандидат за общински съветник. Изгониха ме, в момента идват полицаите. За да вляза отново вътре, може би трябвало да се обадите ви на председателя, той да ми отвори, като вратата е закритена и те няма да ми отворят. Вие държите точно в секция 80 да присъствате на броенето. Аз бях влязал там, хората ми видяха удостоверението и личната карта и ми пуснаха. Да. След което имаше нарушения по закон, би трябвало да се води гласуване. И вие се намесите в броенето на бюлетините, нали така? Отгоре ми, точно така, намеси се, скочиха всички отгоре ми. Значи, ако ще се намесвате в броенето на бюлетините, отново ще бъдете изведени с полиция. Имате право да присъствате, но да гледате. Нищо повече. Госпожо, разбирате? Проблемът не беше в броенето, а в изсипването на цялата урна. По закон тези хора трябва да вадят всяка бюлетина една по една от урната и той един човек. 7 човека пипат бюлетините. Разбирате ли за какво става? Въпроси ги подреждат като пасианси. За това говорим, а не говорим за друго. Не за броене, а за изсипване на урната, което е против... Вижте, когато станете член на секционна избирателна комисия, тогава ще предложите вашите методи на броене. Там има членове на секционна избирателна комисия, които са преценили по определен начин да броят бюлетините. Въпреки, че този начин... има право, и слушайте ме внимателно, всеки от тях има право да пипа бюлетините и да ги брои. Само, че вие нямате право да им се месите в работата. Можете да присъствате, но не и да им се месите в работата. Вие бяхте изведени от комисията, защото се месите в работата на комисията. Така. Това означава, че те имат право да не спазват закона, така ли? По техни си права. Значи, ако те не спазват закона, вие имате право да внесете в Общинска избирателна комисия жалба за това, но нямате право да се месите в работата на комисията. Ако аз реша да внеса жалба и трябва да ви се обадя, то аз нямам право да говорят и трябва да ме изхвърлят. Малко става, нали? Абсурдно. Няма да се месите в работата на комисията. Аз не съм месец. През цялото време ги гледах как броят хората, но те всички заедно вадят и правят нещо, което първо е незаконно по този начин, по който започват да го правят. Разбирате ли за какво става въпрос? Не ви разбирам, честно. Добре. Член 227. Значи аз ви обясних, няма да споря с вас по телефона. Добре, окей, добре. Сега в момента те са заключили, аз как мога да вляза? Няма как да накараме секцията да бъде отворена. Добре, благодаря. До чуване. До чуване.